Това са късни новини по света и у нас в събота, 10 октомври. Добър вечер! След инцидента с три жертви на пътя за граничния пункт Лесово, прокуратурата в Ямбол повдигна обвинения на украинския шофьор за причиняване на смърт по непредпазливост. Той е задържан за 72 часа. Състоянието на двете пострадали жени, които вчера бяха транспортирани в Пирогов, остава тежко. Други 9 души са настанени в болницата в Ямбол. Десислава Петкова се срещна с една от пострадалите в катастрофата. Румена тръгва на злополучната екскурзия до Одрин заедно с майка си. В Сливен те се качват на микробуса в 4:30 сутринта. Пътували спокойно до катастрофата, от която заради шока не помни нищо. Просто нищо не помня, даже как съм излязла от автобуса, нито нищо. Те ми казаха, нали, че са ме извадили, че са счупили стъклото и може би от това стъкло така ми е нарязано ухото и шихаме. Това е като цяло, на мен друго ми няма. По тялото си имам други наранявания, но вадиха останалите хора. Даже до мен сложиха едни от починалите. Това вече се го спомням доста ясно. Според момичето, никой от пътниците не е бил с предпазен колан, а шофьорът на микробуса карал с нормална скорост. Караше се според мен нормално, но просто пътя беше доста хлъзгав и нямаше как да реагира по-добре от това. До момента разследването е установило, че украинският тир, управляван от 51 годишен молдовски гражданин, има вина за тежката катастрофа. Спрял вечерта около 23 часа на около 3 км от граничния пункт в края на образувалата се колона от автомобили. Шофьорът към настоящия момент не оказва съдействие на разследването. Неговата версия е, че е спрял като последен автомобил в колона от тирови, изчакващи преминаването през граничния контролен пропускателен пункт. Но ако се е случило, това е станало в много часове преди пътно-транспортното происшествие. Една от версиите е, че шофьорът е заспал в кабината и затова не е тръгнал с колоната. Има установено незначително количество алкохол, което не е съставомерно, от приблизително 0,4 промила в кръвта, но това количество е изчислено към сутрешните часове на вчерашния ден. Ако вината на шофьора на тира за катастрофата бъде доказана, го заплашва затвор от 5 до 20 години. Към COVID-кризата с близо 100 повече в сравнение с вчера са новозразените с COVID-19 за последното денонощие. Новите случаи у нас са 612. А на Стария континент Испания продължава да е най-засегнатата от коронавируса страна в Европа. След нея са Франция и Великобритания. За рекордни нива на новозразени за един ден съобщиха Чехия, Португалия и Нидерландия. От днес в сила са някои забрани в Полша и Германия. Европа вече премина границата от 100 000 новозаразени за ден. От Световната здравна организация отправиха призив. Тъжно е, че в много страни в Европа има бързо покачване на случаите. Правителствата трябва да действат решително в опит да спрат предаването на вируса. И е много, много трудно, когато заразата стигне определено ниво, да не се въведат ограничения. От днес маските на обществени места в Полша са задължителни с изключение на паркове и плажове. Полицията може да глобява нарушителите със 110 евро. За хората над 60 години са определени 2 часа сутрин за пазаруване. В Чехия отчетоха рекордни нива на зараза за четвърти пореден ден. Страната показва най-бързо разпространение на инфекцията в Европа на 100 000 души, дори по-бързо от Испания. Положението е следното. Или ще спазваме мерките, или ще предприемем още ограничителни стъпки и не изключваме пълна карантина. Властите в Берлин затвориха барове и ресторанти от 23 часа до 6 сутринта заради тревожното нарастване на новозаразените. Забранено е да се продава алкохол между 22 и 6 часа и това важи за всички магазини. Събиранията на хора навън през нощта се ограничава до 5 души, през деня е до 50. Ограниченията са по-сериозни за събиранията на закрито. Разрешено е до 10 души вместо досегашните 25.
Кандидат-президентът на американските демократи Джо Байден е с отрицателен тест за коронавирус, съобщиха от щаба му. Неговият съперник, президентът Доналд Тръмп, направи първата си публична поява след болничното лечение от COVID-19. Той произнесе реч от балкона на Белия дом пред участници в мирен протест. Тръмп отново каза, че се чувства чудесно. Следващия телевизионен дебат между него и Байден е планиран за 22 октомври. По-рано Тръмп обяви, че вече не пие лекарства и е готов да дари кръвна плазма на болни от COVID-19. Армения и Азербайджан се обвиняват взаимно за нападения в Нагорни Карабах, въпреки че от обяд е в сила прекратяване на огъня. То беше договорено на маратонски преговори в Москва с руско посредничество. Непосредствената цел е размяна на пленници и телата на загиналите с помощта на Червения кръст. Предстоят и мирни преговори под егидата на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Боевете, припомням ви, избухнаха на 27 септември и се смята, че от тогава загиналите са над 450, а хиляди напуснаха домовете си. У нас 94-та вечер на протести в София. Протестиращите отново се събраха пред президентството с искане за оставката на правителството и на главния прокурор. И тази вечер булевард Цар Освободител беше блокиран и по него част от протестиращите тръгнаха на традиционното си шествие до Орлов мост. Протестът премина без напрежение. И един инцидент от днес. Ново свлачище в района на Рилския манастир. Причината са силните валежи. 15-тонна скала падна върху пътя рано сутринта. За щастие, по това време в участъка не е имало коли или пострадали хора няма. Огромната скала се очупва и пада върху пътя за Рилския манастир от 25 метра височина. Навсякъде се разпиляват скални късове, камъни и земна маса. Първи пред свлачището се озовали работници от град Рила, които пътували с автобус към Светата обител. Автобусът се движеше по пътното и пред нас и път е затворен. Спираме автобуса, хората тръгнаха пеша нагоре. Камъни си имаше доста. Не може да мине нито кола, нито автобус. За около 15 минути работниците успели да разчистят по-дребните камъни и да освободят едното платно. Събрахме се 4-5 мъже, които колите идваха, преместихме камъните и автобуса мина. На място пристигат полицаи и тежка техника. След няколко часа движението е напълно възстановено. До края на следващия месец пък се очаква да приключи и укрепването на голямото срутище преди Рилския манастир. 6,5 милиона лева ще струва укрепването на свлачищните процеси в района на Рилския манастир. Парите са осигурени от държавния бюджет. Това свлачище се активира преди 2 години и сериозно затрудняваше преминаването на стотиците туристи и поклонници, тръгнали към Рилския манастир. Сега тук се изгражда 150 метрова подпорна стена, която е почти готова. Тя трябва да спре свличането на земна маса и скали на пътя. Служители на бургаска фирма се оплакват от твърде строги правила на работа. Освен, че има опасност да бъдат глобени петорно заради закъснения, трябвало да пишат и молби, ако често им се налага да ходят до туалетната. Казусът предизвика проверка от инспекцията по труда. Давид Сукнаров с подробностите. На входа на тази бургаска фирма за дограма има поставен правилник. Една от точките му гласи, че ако на някого от служителите му се налага да използва туалетна често в работно време, трябва да напише подробна молба с причините. Влизаме заедно с инспекцията по труда, които да констатират има ли нарушения на условията на работа. Това е нещо абсолютно хвърчащо. Сега кой го е измислил и по какъв повод, те първо ще разберем. Другото важно нещо е, че при разговорите с работниците в предприятието, нито един от тях не споделя да има някакви проблеми и някакви ограничения за ползване на туалетните. Единственият началник на фирмата, когато откриваме на място, е този по производството. За пръв път чувал за правилника, разлепен на входа. Защото никой не ги изпълнява. Дори да има нещо такова, никой не го изпълнява. Добре. Сега мога аз да искам да отида до туалетта, да не отида до туалетта. Успяхме да се свържем и с управителя на фирмата, въвел строгите мерки. Обяснението е, че те са само за да респектират. Нашата фирма, производството са автоматизирани центрове по точна линия. И много често колегите, които не са си на работното място, изтъкват като причина, че отиват до туалетна. В същото време или пушат цигари, или пият кафе. От управата на фирмата са категорични, че досега не са глобявали и няма да глобяват за ходене до туалетната. Жени от цялата страна демонстрираха в Челопеч шофьорски умения в любителско състезание рали на високи токчета. Те се качиха зад волана, за да докажат, че имат по-добри шофьорски умения от мъжете. Три, две, три, едно, старт!
трябва да има наблюдателност, трябва да има съобразителност. Много, много комплексни качества трябва да се събрани на едно място. В надпреварата се състезаваха 30 дами, които освен шофьорска книжка и автомобил, трябваше да отговарят на най-важното условие – да имат желание и спортен хъс. Страхотно, адреналина е на макс, определено. Преди старта, след старта, направо не знаеш къде се намираш буквално. Трепериш целя. Едно чувство, за което съм мечтала от години, това е всеки път, когато отида на такова мероприятие. Всеки път, когато застана на старта, всеки път, когато се дигне флага, просто изключвам абсолютно всичко около себе си. Най-голямото предизвикателство пред представителите от нежната част от обществото бе да шофират на трасе тип полигон, като преодолеят максимално бързо различни елементи. Майсторско шофиране, гаражи, преминаване между слалом от конуси. Част от програмата бе автомобилно състезание за хора с увреждания. Голяма тръпка. Минаваш покрай конуса, все едно летиш. Ние много се забавляваме, защото се чувстваме много добре приети тук в федерацията. И просто мислим, че това е пътя, нали, хората с увреждания да бъдат едни от всички. Още новини в реално време има в сайта ни bnetnews.bg в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посвети у нас. Следва времето с Влади Ковачев. Спокойна нощ!